Мислили ли сте някога да използвате обратната психология, за да превърнете не във възможност за личностно развитие? Днес ви предлагам 8 урока по стоицизъм, които ще ви покажат как да посрещнете отхвърлянето по съвсем различен начин. Игнорирайте безразличието. Забелязали ли сте, че понякога хората изглеждат безразлични към това, което правите или казвате? Имало ли е случай, когато това ви е отблъсквало? Спокойно, приятелю, стоицизмът има решение. Игнорирай безразличието. Толкова е просто. Съсредоточете се върху себе си, своето развитие и своята стойност. Безразличието на другите е техен проблем, а не ваш. Ако се захласвате по всеки човек, на когото не му пука за вас, в крайна сметка ще загубите пътя си. Помнете, вие сте звяр, имате потенциал и заслужавате да бъдете щастливи. Игнорирайте тези, които не ви ценят, и инвестирайте в тези, които са добри за вас. Усъвършенствайте уменията си, търсете знания, бъдете най-добрата версия на себе си. С течение на времето ще осъзнаете, че безразличието на другите вече не ви засяга. Самочувствието ви ще се повиши и ще привлечете хора, които наистина ви ценят. Така че нека приложим тази философия на практика, нали? Игнорирайте безразличието, инвестирайте в себе си и бъдете щастливи. Емоционален контрол. Работата е там, че емоциите могат да бъдат като влакче в увеселителен парк. Понякога ви се струва, че те контролират ситуацията, а вие просто сте там, където се движите напред-назад. Но при стоицизма е по-скоро така, сякаш вие поемате управлението. Това е като: ей, емоции, отпуснете се, няма да ти позволя да ме командваш. Това е онзи момент, в който правиш крачка назад, поемаш дъх и мислиш, преди да действаш. Работата е там, че отхвърлянето е нещо, с което всеки се сблъсква по един или друг начин, нали? И е нормално да боли адски много, но стоицизмът ви учи, че не е нужно да се оставяте да бъдете потиснати от тази болка. Сякаш казвате: боли, но няма да позволя това да ме определи или да ме спре. Става дума по-скоро за това да продължите напред, да се поучите от ситуацията и да израснете от нея. Така че контролирането на емоциите, особено когато има отхвърляне, е нещо като суперсила. Става въпрос за това да не им позволяваш да те доминират и да те спират да продължиш напред. Това е нещо като форма на самоконтрол, при която вие сте господар на собствените си реакции. И в крайна сметка това е вибрация на това да се научиш да се справяш с ударите на живота по един по-твърд, по-балансиран начин. Превърнете отхвърлянето във възможност. Представете си само, че вместо да се хвърлите в ямата, когато ви връчат задника, вие виждате в това златна възможност. Това е като да превърнеш лимоните в невероятна лимонада. Така че идеята е проста, но е страхотен трик за ума. Вместо да се самообичувате, гледайте на отхвърлянето като на покана да изследвате нови хоризонти. Сякаш животът ви тласка към нещо по-добро. Помисли си, братко мой, понякога толкова се вманиачаваме в идеята, че всичко трябва да бъде по нашия начин, но в действителност света е пълен с възможности, които дори не можем да си представим. Стоицизмът е като наръчник за обръщане на играта в твоя полза. Вместо да се занимавате с това, което не се е получило, отворете очите си за това, което би могло да се получи. Повярвайте ми, това е мощно мислене. Сякаш приемате отказа, хвърляте го през рамо и казвате: сега имам шанс да блесна по друг начин. Това е начин да обърнете страницата без драма и да видите възможности там, където другите виждат само поражение. Осъзнаването, че отхвърлянето може да бъде пряк път към нещо невероятно, е като придобиване на суперсили. Сякаш сте се превърнали в герой на собствената си история, използвайки всеки неуспех като стимул за нещо още по-голямо. Това не е просто преодоляване на отхвърлянето, а превръщането му в трамплин за вашето развитие и успех. Така че, приятелю, следващия път, когато животът ти подхвърли крива топка, помни:
Това е само началото на ново пътешествие, пълно с възможности, които те очакват. Покажете своята издръжливост. Знаете ли, когато ви изоставят или нещо не се получава? Вместо да се натъжавате, стоицизмът ви предлага да приемете това като предизвикателство. Време е да покажете на света какво умеете. Идеята е проста. Когато ви отхвърлят, възприемете това като възможност да покажете способността си да се възстановите. Това е като тест, нали разбирате? Покана да покажете устойчивостта си и способността си да се изправяте пред трудностите. Вместо да изпадате в депресия, е време да облечете бронята на устойчивостта и да продължите напред. Факт е, че животът е пълен с неуспехи, а отхвърлянето е част от него. Но вместо да го оставите да ви завладее, стоицизмът ви приканва да го превърнете в момент на личностно израстване. Сякаш всеки отказ, който получавате, е още едно стъпало по стълбата на вашето развитие. Става дума за това да се поучите от ситуацията и да излезете от нея по-силни и по-мъдри. Гледайте на отхвърлянето като на шанс да покажете своята устойчивост. Не става въпрос само за преодоляване на препятствието, а за използването му като възможност за израстване. С стоицизъм можете да превърнете всяко предизвикателство в шанс да блеснете и да станете още по-добра версия на себе си. Така че следващия път, когато животът ви подхвърли кофа студена вода, помнете, време е да покажете устойчивостта си и да продължите напред с още по-голяма решителност. Прекъснете контакта. Вместо да хабите енергия за хора, които не се интересуват от вас, пренасочете вниманието си към тези, които наистина ви ценят. Работата е там, че има хора, които просто не ценят вашето време, енергия и присъствие. Все едно инвестирате във връзка или приятелство, което не ви дава възвръщаемостта, която заслужавате. И стоицизмът казва: стига толкова. Прекъснете контакта и се съсредоточете върху хората, които наистина са добри за вас. Затова, вместо да се стресирате да накарате другите да признаят вашата стойност, прекратете контакта. Няма нужда от драма, а само от съзнателно решение да насочите вниманието и обичта си към тези, които наистина го заслужават. Това е като детоксикация на отрицателната енергия. С тази нагласа се освобождавате от необходимостта да търсите потвърждение от онези, на които не им пука за вас. Това е начин да запазите енергията си и да се обградите с хора, които ви карат да се развивате и наистина ви ценят. Така че нека да прекъснем контакта с тези, които не допринасят за живота ви, и да направим място за тези, които наистина заслужават да бъдат до вас. Безшумно лечение. Избирате да не разказвате на всички за проблемите и вътрешните си битки. Това е начин да защитите емоционалната си цялост. Понякога имаме някои проблеми в живота, някои вътрешни борби, за които не е нужно всеки да знае, нали? И точно тук идва ред на мълчанието. Това е като да запазите тези неща за себе си, а не да ги разказвате на всички. Не става въпрос за това да си студен или да държиш всичко в себе си, а за това да избереш с кого да споделиш проблемите си. Въпросът е, че не всеки е готов да се справи с проблемите ни и това може да предизвика повече объркване, отколкото помощ. Затова стоицизмът предполага да бъдем избирателни, да подбираме внимателно кой заслужава да чуе историите ни. Става дума за защита на психичното ни здраве. С това мълчаливо отношение ние запазваме вътрешния си мир. То е като да създадем емоционална крепост, в която допускаме само тези, които наистина са част от живота ни. Не става въпрос за това да крием кои сме, а за това да избираме мъдро кой заслужава да знае за вътрешните ни битки. Търсете радост. След като те ритнат в задника, ти нарочно започваш да търсиш радост. Звучи налудничаво, но това е начин за изграждане на емоционална устойчивост. Когато сме изправени пред отхвърляне, е нормално да се чувстваме тъжни, нали? Но стоицизмът казва: не се оставяйте да ви потиска.
След удара е време да се впуснете в търсене на онези малки неща, които ви карат да се усмихвате. Това може да бъде всичко, от среща с приятели до наслаждаване на залеза. Идеята е просто да не позволявате на отхвърлянето да ви завладее. Сякаш казвате: добре, отхвърлиха ме, но няма да позволя това да съсипе деня, седмицата, живота ми. Това е начин да тренирате ума си да бъде по-устойчив, по-силен пред лицето на незгодите. Така че, след като се сблъскате с отказ, не потъвайте в тъга. Целенасочено се стремете към това, което ви носи радост. Това е начин за изграждане на емоционална броня, която ви помага да посрещате по-спокойно възходите и паденията в живота. В края на краищата става дума за това да не позволявате на камъните по пътя ви да ви попречат да бъдете щастливи. Фокус върху личното развитие. Знаете ли кога сте в настроение да се харесате на всички и да търсите потвърждение през цялото време? Тогава стоицизмът казва: спрете. Вместо това се съсредоточете върху това да покажете на себе си на какво сте способни. Това е като да се откажем от идеята, че щастието и самочувствието ни зависят само от това какво мислят другите за нас. Става дума за това да обърнем ключа и да се съсредоточим върху себе си. Вместо постоянно да търсим външно одобрение, е време да предизвикаме себе си, да растем и да се развиваме сами. Въпросът е, че когато се фокусираме върху собственото си развитие, ставаме по-силни, по-уверени. Сякаш казваме: хей, аз познавам потенциала си, тук съм, за да се усъвършенствам всеки ден. Това не е егоизъм, това е самочувствие, това е любов към себе си. Така че вместо да чакате другите да признаят постиженията ви, погледнете навътре. Съсредоточете се върху това да бъдете най-добрата версия на себе си, да постигнете целите си и да реализирате мечтите си. Става дума за това да се превърнете в свое собствено вдъхновение, в свой собствен източник на мотивация. И точно тук се случва магията на стоицизма, когато станете господар на собственото си пътуване. Надявам се, че тези 8 стоически урока за отхвърлянето са ви вдъхновили толкова, колкото мен. Но сега искам да чуя нещо от вас. Кой урок ви е повлиял най-много? Оставете мнението си в коментарите по-долу. Наистина искам да знам какво мислите за това съдържание и дали бихте искали да видите още подобни видеоклипове тук, в канала.